колумбиецът остава футболист на Ботев Враца и трябва поне на теория да е максимално фокусиран върху представянето си с зеления екип. Сон в наказателното поле. Лъжливи движения от испанеца, след което стреля 2 на 0 за Лудогорец. Индивидуална акция от Сон в 48-та минута носи второ попадение на Лудогорец сравнително спокойно. Крайният бранител влезе в наказателното поле, успя да нагласи топката на по-удобния си десен крак, след което да намери далечния ъгъл на вратата на Красимир Костов. Първо попадение за Сон с фланелката на Лудогорец, така че 2 дебютни гола за част от новите попълнения на разградчани, присъединили се към Лудогорец през това лято. Луис Филипе определено не стори достатъчно, за да спре Сон. Твърде елементарно позволи на Сон да нагласи топката на по-силния си десен крак. Да, действаш като ляв крайен бранител, само че с по-силен десен крак. Испанеца достатъчно време имаше Луис Филипе, за да противодейства на Сон. Оттам насетне пък в действителност крайния бранител успя да насочи доста прецизно топката към далечния ъгъл на Красимир Костов. Със сигурност Луис Филипе можеше да направи повече